Хора, извинявайте, просто телефона ми угасна. Така. Ето тук. Тук. Така. Ето тук. Сядате, ако така. Държите камилото, после правите така. И накрая, ето това, подигате нагоре, така. И бутте това там. Но трябва да внимавате много с това, да не се щупи. Ако не е удобно, така да викате, правите, ставате и ето така. Чакайте, сигурно вие не виждате. Хоп. И ето. Хоп. И само правите. Чакайте. Така. Хоп. И си ги носите. Така. Да, виждате. Тук сме дистин. Така. Така. Както виждате, това ми е чантичката. Чуйте се дали вътре има нещо. Но това ще го оставим на каналното. Гледайте до края да разберете кое има в чантичката. И ето това. Няма да ви показвам. Това ще го покажа на края на видеото. Не знам на предишното. Който не е видял, ще види. Така че... Да. Сега ще го превърна в чанта. Сега това ще го превърна в чантата. И на края на видеото ще го покажа. Този път няма телефона ми да угасне. Хора, ето тук. Това. Цък. Така цък. Ще правите цък. Просто ми е супер трудно с този телефон. О, майко. И е така. О, правите. И цък. И само. Бак. Така, хубавото нещо ми е изкалено. Ето го това да държеше и чакайте сега да скрия това нещо. Окей, хора, скрих го. Така, защото да ми гледате. И чакайте сега да наводим телефона. Само да видя. Пишете, извинявам се, ако нещо не снимам добре. Така, цак. Така, тръстенетката се стои на... Издържа 2 часа или 10 км може да караме. Ето, сега така. Включваме ги и даваме газ. Да, това сега. Сега ще ви покажа и заряда. Така, хора, чуете се как заряда тротинетката. Да, всеко един знае със зарядно. Ето такова. Ето го. Зарядното. Така и е марката. Тук сега ще го включа и ще видите. Свети червено. Сега ще светне. Оп! Зелено. Къде има жълто тук? Ще светне. Сега нарочно ще го включа да видите. Ако се сипа батерията, ме бати копака. Аре бе. Там свети червено. Пишете ми долу в коментарите защо ми свети червено. Че имам пълна. Така че... Така. Чуйте това какво е. Всъщност не е мигач, а нещо, не знам какво е. Това тия камери са такова ни, така. Сега, как ви казвам, и чао хора. Ей, чакайте бе! Сега да ви показвам какво има в чантата. Хайде, да видим. Сега какво има в чантичката ми. На тротинетката. Така. Да, уредби.
Така. Имам едно такова лазърче. Ето. Един попит. Ето. Има даже светулка. Хоп. Хоп. Ето това. Да, това е попит. Майко. Ето. Я. Опа. Второ. Чуйте къде го слагам. Ето тук. Падна. Така. Смарка ми е много, ама много трудно. Но ще се справя. Е така, хоп. Хоп, хоп. Копчето. Ай, строшим тази камбана, така. Сега строшим и една камбана, дето е зад вана. Така. Хора, приключи видеото. Абонирайте се да съберем 10 000 лайка. Това беше от мен Николас. Следвайте ми, Николас е див бик. И това, хора.